Здравейте, госпожи и господа. Това е телевизия Европа. Както всяка събота започва предаването Документите с мен, автор и водещ Антон Тодоров. Може да ни слушате и по радио Европа. Новините сега. Преди да започна с днешната тема, която анонсирах преди седмица, прехвалената държавна сигурност, пристан за некадърници, ми се иска да кажа няколко думи по това, което се случва и това, което мисля, че ще има далеч отиващи последици, ако управляващата коалиция не вземе мерки. Вероятно ще запитате какво общо има това с днешната тема. Има, защото една значима част от хората, които стоят като задкулисие, като задкулисни играчи, представители на някогашните тоталитарни служби, за пореден път се активизираха и мисля, че стоят за цялата тази кампания, която има за цел провал на управлението, има за цел свалянето на управлението и поставянето на сламени хора, като другаря Орешарски 2013 година, зад които да дойдат, без разбира се да ги вижда публиката, представители точно на тези служби, за които днес ще говорим, които са абсолютно некадърници като разузнавачи. Това се вижда от документите. За пет пари работа не са свършили през тия 45 години на тоталитарния режим, но в ново време, по времето на прехода, успяха както да обсебят една голяма част от богатствата на България, една голяма част от публичните активи и финанси, така и да поставят свои хора на ключови места, аз ги наричам места диспетчерски, от които лесно могат да разпределят публични пари. Основно за това става дума, разбира се, и за влияние. Част от тези хора продължават и до ден днешен да работят в полза на чужди интереси. Те не са неизвестни за, например, нашите контраразузнавателни служби, но странно защо към тях все още има много голяма доза толерантност, нещо, което лично на мен никак не ми импонира. Ще кажа нещо като факт и ще продължа с конкретната тема и предаване, което тази седмица силно ме раздразни. Това е назначаването от президента Румен Радев на Людмила Елкова, която беше заместник министър при Орешарски, точно когато рухна банка КТБ. В четвъртък беше назначена от Румен Радев, беше анонсирана преди месец и половина нейната кандидатура за член на управителното тяло на Българска народна банка. Като забележете перверзността в мотивацията на Радев. Тя трябва да помогне да не се повтори такъв случай като източването и фалирането на корпоративна търговска банка, а по времето, когато това се случи, тя е била заместник министър в правителството на Орешарски. Между другото, не знам Радев, който по принцип много обича да се рови в миналото на хора, примерно онова момче, което записа клипа с жена му, публично започна Радев да описва какъв бил, пък какво било миналото му, дали се е поровил в политическото минало на Людмила Елкова и дали е видял, че преди 6 години тя е сред учредителите на движение България на гражданите. Дали е видял, че тя е гравитирала преди това към леви структури, после отива уж към дясна, след това пак отива към лява. Нали беше против мимикрията в политиката Радев? Нали беше против политическото бояджийство? Значи за едни може дори да се изкарват неверни факти. Едни хора биват обвинявани, че са, как го беше казал, политически бояджи, а пък за други като Елкова явно това не важи. Какво стои за това назначение? Хубаво е да си задавате тези въпроси, когато оценявате решенията, които се вземат както от Радев, така и от присъдружната му партия, БСП, защото там, както видяхте в предишното предаване, където надълго и на широко анализирах визия за България, видях, че тези хора имат една основна цел. Това е визия за разграбване на България. Там ясно се вижда, дори има фрагменти, които директно говорят за нещо подобно, че основната им цел е да се възкачат отново върху публичните финанси и да настане онова точене,
за което имаме документални доказателства, защото днес много хора говорят, това било така, пък онова било така, ама на среща няма нищо. Пускат се едни фейк новини, фейк информации, като казах фейк, да кажа, че не съм горд притежател на малка гарсонера, която ми бил подарил домовчив. Това е една много тъпа фейк новина, а тези, които се хванаха на тая фейк новина, са 2 или 3 пъти по-тъпи. И за мен, ако има нещо, което е особено притеснително, освен тия назначения на задкулисията, които преминават през платформата Радев и БСП, големия проблем е, че едно изследване наскоро показа, че 80% от нашите сънародници не могат да направят, да различат фалшива фейк новина от истинска такава, която е много лош атестат за нашата способност да продължим да съществуваме на една територия, в една държава с тези хора. Няма как да живеем с тях, трудно е и трябва да намерим някакво решение. Решението е в ограмотяването, решението е в изваждането наяве на документалната истина, както за днес, така и за миналото, така и, ако се опитаме, познавайки миналото и настоящето, да разберем какво ще се случи в бъдещето. Прехвалената държавна сигурност, пристан за некадърници. Трябва да кажа, че от 30 години, откакто падна тоталитарния режим, в страната ни тече един много унизителен процес на опит за историческа подмяна, опит за налагане на обяснителни модели към онова време, които търсят пренаписване на историята с задна дата. Тези, които следят предаването редовно, са забелязали, надявам се, че една от основните ми теми, едно от основните ми занимания тук е да срещам митовете, лъжите, фейк новините, които ги е имало и преди, с документалната истина. И в този сблъсък, както добре знаете, моите документални дивизии досега са излизали винаги с победа. Няма друго документално публицистично предаване. Това е много тежък, това е къртовски труд. Той изисква наистина много работа, много задълбаване. Днешната гилдия като че ли повече предпочита копипейстинга. И затова пак казвам, предаването документите няма аналог, да не ви звучи като някакво самохвалство, но няма друго предаване, което да се базира на конкретни документи, изследвания на архивни търсения и открития, които показват каква е документалната истина. Иначе, ако трябва да се разказваме приказки, аз не съм от най-добрите разказвачи на приказки, но който иска да слуша приказки, не веднъж съм казвал Ангел Караличев, братя Грим, ако предпочита чужди приказки, там може да намери приказки. Тук има истина и документи. Бивши офицери от Държавна сигурност, една голяма част от тях са плъзнали и в днешните медии. Бивши кадрови офицери от ПГУ, както ще стане ясно по-нататък в предаването, са в основата на дирижирането на този процес, за който започнах в началото на предаването, този процес на историческа подмяна, на опит да ни доказват онова, което всъщност не е била Държавна сигурност, онова, което всъщност тя е била, за него не се говори. А какво е била Държавна сигурност в онези години, ще покажа за пореден път един документ. Той трябва да бъде изучаван в българските училища. Всеки разговор за ДСЕ и за онези служби трябва да започва с този двустраничен документ. Това е една информация за състояли се разговори с прибивавала у нас делегация на КГБ, начало с другаря Юрий Андропов. И така да видим какво са си говорили те с неграмотния техен ставленик в България, другаря Тодор Живков. Ето тази фраза. Другарят Живков увери другаря Андропов, че Държавна сигурност на НРБ е филиал на КГБ на Съветския съюз. Ето това е истината. И когато някой започне да ви обяснява как е работил за националните интереси, някой от тези, които са били в тези служби, вие му кажете, ама как вие сте работили за филиала на КГБ в България? Живков го каза, не някой друг. Искаме се да покажа една книга, където това нещо е също потвърдено. Ето тази книга на Антон Мусаков. Това е последният шеф на 6-то управление, генерал Антон Мусаков. Книгата е издадена
преди много време, мисля, че 91-а година, издателство Сибия и Репортер. И в тази книга Антон Мусаков също подчертава, че Държавна сигурност е била филиал, тя е била поделение на КГБ, съответно 6-то управление е било поделение на съответното 5-то управление на КГБ, което се е занимавало с тъй наречената идеологическа диверсия. Нека да погледнем един документ, който е от 83-та година. Той притежава гриф строго секретно от особена важност. Този документ, такъв гриф няма да срещнете често. Това е инструкция за положението на резидентите и заместник резидентите на първо главно управление на ДС. Ето горе печатите на комисията по досиетата. Виждате, всичко е както се полага, както винаги е в това предаване. Какви са задълженията на резидента и от какво той се ръководи в своята дейност? Извършва цялостното планиране на разузнавателната работа на резидентурата. Сега да видим от какво изхожда. От националните интереси. Някъде виждате ли фразата национални интереси? Няма. Изхожда от решенията на ЦК на БКП, решенията на пробълшевишкото правителство, на антинародната република, решения и указания на ръководството на Министерството на вътрешните работи, които са партийни ставленици, т.е. поставени ПГУ, и най-долу беше от сътрудничеството с КГБ. Ако някой успее да ми намери, казах го преди 8 месеца в едно предаване, ако някой успее да ми намери документ, един, не 5, не 10 документа, не дълго време споменаване и използвани документи, един документ искам, в който преди 89-та година да се срещат словосъчетанието национални интереси. Ние работим за националните интереси, ние работим за националния интерес на България. Няма да срещнете, защото няма такъв. Видяхте от какво са се ръководили тия хора в своята дейност по това време. Между другото, трябва да кажем, че работата им в чисто разузнавателна посока е била много слаба. Прощайте. Прочутия тъй наречен професионализъм на офицерите от ДС на практика е напълно измислен. Няма такъв. И аз ще започна първо с едно саморазобличение на един от тези кадрови офицери. Казва се Димо Станков. Ето е книгата. След дълго мълчание, 42 години в българското разузнаване. Тази книга е толкова саморазобличителна, че когато човек я чете, освен че и кокошките на село се смеят заедно с него, защото тя съдържа такъв саморазобличителен патос, факти и аргументи, че аз не мога да се сдържа да не ви прочета няколко от тях. Този човек е учил малко немски, много малко френски. В един момент обаче го назначават за кадрови служител на ПГУ в Англия. Сега това става дума на началото на 50-те години, 53-та година. И ето какво казва той. Може да се каже, че за Англия тръгнах съвсем бос. В тогавашното външно комунистическо разузнаване няма никакви книги, няма никаква статистика, няма нищо, което да опише народопсихологията на англичаните, няма нищо, което да го подготви за неговата мисия. Нещо повече, той не знае английски. Както в книгата по-нататък той подчертава, аз нямах никаква професионална подготовка, отивайки в Англия. Но най-голямото саморазобличение е когато той тръгва със съпругата си за Англия и стигат на гара Виктория след дълги перипетии, пътувания с влак, после с кораб през Ла-Манша и стигат след това на гара Виктория в Лондон. И сега какво пише той? Не знае никакъв английски, опитва се да се разбере, накрая с един носач на куфари, който им помага да си изнесат багажа. Носача се оказа разговорлив, непрекъснато не успокояваше и виждах, че иска да ни помогне. Проблема беше, че не успях да намеря на гарата никой, който да знае поне един славянски език.
кадрови офицер от болшевишкото външно разузнаване, отива в Англия и търси някой, който да знае славянски език. Когато прочетете неговите наистина много искрени обяснения как в Унгария и в Виена са били на гарата и в един момент си оставят багажа, влака започва да прави движения напред-назад, за да се подготви за тръгване, те решават, че са изпуснали влака и също като Бай Ганьо почват да бягат с неговата жена. Описано е в книгата. Най-интересното е, че когато описва, че никой на гара Виктория не е знаел славянски език, аз се сетих за, пак за Бай Ганьо, който казва, че никой от тях, от тези, с които разговаря, не знае румънски, не знае влашки, езиците, които съответно Бай Ганьо знае. Та и този Бай Ганьовец, Димо Станков, който ни го пишат за... Мисля, че е покойник вече, но дълго време през последните 25-30 години се явяваше по различни телевизии да обяснява какъв велик разузнавач е, пък какъв разузнавателен опит има. Между другото, колеги, я дайте снимка 1, снимка 1-1-1-3, за да видите тъй наречения разузнавач Димо Станков. Не е много познат. Ето го, 53-та година. Той започва най-напред в контраразузнаването. В Казанлък е бил. Това вече малко преди да почине. Това е този Димо Станков, който за някои хора бил легенда в разузнаването. Той самия си описа в книгата каква легенда е бил. Може ли да отидеш? Има следното така свидетелство негово. Той не познава паричните знаци на Великобритания. Не знае езика и спрашат го да разузнава. И както ще стане дума по-нататък в документи на самото ПГУ, години наред са изпращани хора, които не знаят езика на държавата, в която би трябвало да уж да разузнават. Дайте снимка втора, да покажем това, за което започнах в началото на предаването. Ето е прословутата среща на Живков и Андропов, на която Живков казва, вижте как се е навел така чинопоклонническо, ки към Андропов, държавна сигурност е филиал на КГБ. Когато някой дръвник ви излезе и почне да ви говори как сме си изгубили агентурния апарат, пък какво било, пък днес нямало служби, ето за това се спомнете. За тая фраза. Държавна сигурност е национал-предателска структура, защото е била филиал на съветското болшевишкото КГБ. Няма никакво значение кой какво ще говори друго, какво ще се кълне или какво ще твърди като негови измишльотини. Това е национал-предателска структура. Трябваше да бъде закрита, а не да се прелее в новите служби. И затова една голяма част до преди 10 години от хората там бяха всички с десарско минало. Край на първа час, новините по ТВ Европа и Радио Европа, новините сега. И след това продължаваме с втора част на предаването.